Ето пак един работен ден. Днес сме сряда. Или 14 или 15 април. Не съм нещо много сигурен. И времето започна да става хубаво. Цяла зима, сняг, дъжд, лед, студ. И беше доста дълготрайна. Може би повече от 6 месеца. Това е дългоочакван период за мен. Ето ми следващия стоп. Паркирам тук, оставям една доставка и продължавам със следващите. Научил съм откъде всичко къде за влизане, иначе как почнеш начало, доста мотено. Така, начваме. Взимаме манифест, където се подписват. Инвойса. Скъпа бележка май. Така. И рекламен флайер на фирмата. Това е количката. Ще се забрать колко. Така е много. 118. Ето го пакета. И така. Това е за сега.